Земята е третата планета от Слънчевата система и се намира на приблизително 150 милиона километра от Слънцето. Тя е най-големият от вътрешните планети, като има диаметър от около 12 742 км и обиколката й около Слънцето отнема около 365 дни. Земята се е образувала преди около 4,6 милиарда години. След това е придобила естественият си спътник Луната. Научните доказателства подсказват, че Луната се е формирала преди около 4,5 милиарда години, след голям удар между ранната Земя и марсоподобен обект, наречен Тея. Този удар предизвиква отделянето на материал от Земята, който се слепва и образува Луната, така че можем да кажем, че Луната се е появила преди около 4,5 милиарда години. Най-горещата температура на планетата Земя бе записана в Фурнас, Либия на 13 септември 1922 г. и достигна 58 градуса по Целзий. Най-студената температура на Земята е била регистрирана в Антарктида на 21 юли 1983 г. и достигна температура от минус 89,2 градуса по Целзий. Иначе, средната годишна температура на Земята е около 14 градуса по Целзий. Средната температура на Земята е предмет на голямо научно внимание. Според изследванията на НАСА и други организации, глобалното затопляне е реален феномен, който води до увеличение на средната температура на нашата планета. Наблюдават се промени в климата и въздушните температури, които имат значителен ефект върху околната среда и екосистемата. Магнитосферата е област около Земята, която е защитен щит. Според изследванията на ЕСА и НАСА, магнитосферата играе важна роля в опазването на живота, като предотвратява проникването на опасните заредени частици в атмосферата и на повърхността. Земята е обвита в газов облак, наречена атмосфера, която ни защитава от вредното слънчево излъчване и осигурява кислород за нашето дишане. Атмосферата също така задържа топлината, която идва от Слънцето, което дава възможност за съществуване на вода в течно състояние и поддръжка на температура на Земята в приятни граници. Атмосферата на Земята се състои предимно от азот, около 78%, и кислород, около 21%. Допълнително в нея присъстват въглероден диоксид, водни пари и други газове. Земята е уникална планета, единствената, за която знаем, поддържаща и имаща живот. Биосферата на нашата планета е много богата и разнообразна и може би единствената в цялата Слънчева система. Земята има наличие на вода в течно състояние на повърхността си. Около 71% от земната повърхност е покрита с океани, които не само предоставят дом на множество видове, но също така играят важна роля в регулирането на климата и доставката на кислород. Земята притежава разнообразие от географски характеристики. Има планини, долини, плато, пустини, дъждовни гори и много други типове среда. Тези разнообразни региони създават различни климатични условия, които в своя ред отразяват различни биологични екосистеми.
разположението на Земята в Слънчевата система също има съществено значение за нашата планета. Орбитата на Земята е елипсовидна и наклонена спрямо елиптиката, изместването на Слънцето на небесната сфера, което дава начало на сезоните. Тази орбитална конфигурация осигурява разнообразие от климатични условия по различните части на Земята, като тропиците, екватора и полюсите. Земята е дом на невероятно разнообразие от живот. От големи горски комплекси до пустини, от океански дълбини до планински върхове, всяка област на Земята има своите уникални екосистеми и видове. Нашата планета е дом на милиони растителни и животински видове, които съществуват в хармония и зависят един от друг за оцеляването си. Земята не спира да ни изненадва с богатството на своите природни ресурси. Има разнообразие от полезни изкопаеми, като въглища, нефт, газ и руди, които се използват за производството на енергия и материали. Нашата планета е уникална и невероятна. Тя е единственото място във Вселената, за което знаем, че поддържа живота, такъв какъвто го познаваме. Земята е съставена от различни слоеве. В центъра й се намира ядрото, което се състои от голямо количество метални материали, като желязо и никел. То се разделя на вътрешно и външно. След ядрото следва мантията, която е горещ и плавен слой, отговорен за геотермалната активност и движението на континентите. Тя също се разделя на две – мантия и горна мантия. Кората, която се намира върху мантията, е външният слой на Земята, на който се разполагат сушата и океаните. Дебела е от 6 до 80 км. Земята е неповторимо, красиво и богато място, което ни дава възможност да живеем и да се развиваме. Ние сме свидетели на нейната уникалност и носим отговорността да я запазим и опазим за бъдещите поколения.